минути, скъпи, можеш ли или ще ми се дърпаш? Пак ли в работата ядове, пак ли те тормозят гадове? Как пък всяка нощ излиза, че изпаднал си в криза? Туторутка за минутка, поспаливата гугутка. Мене кучета ме яли, бегай бе Роберто Кавали. Туторутка за минутка, поспаливата гугутка. Мене кучета ме яли, бегай бе Роберто Кавали. Като кажа да го вдигаш, се причини си намираш. Оправданията тъпи, как успя да ги скалъпиш?